Ами отново добър вечер на всички. Радвам се да ви видя в днешната информационна тематична среща, която е по темата за негативното и негативното мислене, което преведено ще рече, че според зависи качеството и количеството на негативното мислене, то може да бъде ползотворно, конструктивно и градивно, а може да бъде и деструктивно, носещо затруднения и трудности. Основното послание на срещата е, че една определена степен на качествено негативно мислене е повече от здравословна и препоръчителна. Леко ще засегнем и позитивното мислене, отново в неговите два аспекта – градивния или деструктивния. И сега, нека първо да започнем с негативното мислене. Негативното мислене само по себе си много често бива повлияно от емоционални състояния или е породено от емоционални състояния. Друг път обаче много често то е породено от един много здрав, реалистично обърнат или стабилен мисловен когнитивен апарат, където критичността преценя доколко случващото се около нас или нашите представи, мисли биват релевантни или реалистични, т.е. доколко те са доказани и родени от реалността. Другото специфично, което бих искала да кажа, че мислите сами по себе си са невеществени конструкти, които представляват само и единствено хипотези и предположения. Тоест, мисълта сама по себе си не е веществена и не може да се материализира или реализира, да стане веществена или събитие или придобивка в реалността, ако не бъде подплатена от действия. Тоест, мисълта сама по себе си е като блян, като сапунен мехур. В момента я има и след малко я няма. Тя е само хипотеза. Ще стане истинска само единствено тогава, когато я подплатим с действия. Независимо дали това ще стане съзнателно или несъзнателно. Другото много типично за мисълта сама по себе си е, че част от нея идва напълно несъзнателно в най-различни краски. Може да дойде напълно автоматично, т.е. това са автоматичните мисли, които най-често са ситуационно и емоционално обусловени, което ще рече, че в определени ситуации, при преживяване на определени емоции, на автопилот в главата ни почва като плочат да се въртят определени мисли. И другото специфично е, когато говорим за мисълта, че тя може да бъде и напълно съзнателния конструктивен тип, което ще рече, че ние с цялата си мисловна сила и личностови специфики сме положили усилия да стигнем до дадена мисъл или дадено умозаключение. С това въведение ще продължим нататък към негативното и негативното мислене. Кога негативното мислене наистина е негативно? Когато то се задържи прекалено дълго във времето и когато на съдържателно, качествено ниво не е достатъчно пълноценно. Какво означава да бъде достатъчно пълноценно? Не е довело до съзнанието, извода или решението, което е нужно и което се търси, което лежи в основата на появилата се негативна мисъл. Т.е. под нея винаги ще лежи някаква нужда, някаква липса, някакво решение, което се търси. Кога негативното мислене бива полезно? Когато си позволим в пълнота да преживеем
и емоцията, която го е предизвикала, позволим си през ума ни да премине целият мисловен поток, който идва и несъзнателен, и автоматичен. От друга страна, ние съзнателно наблюдаваме това и съответно доразгърнем негативното мислене по посока на осъзнаване на нуждата, която седи там, на емоцията, която го е провокирала, и положим усилия да стигнем до решението, което е нужно. Тоест сами по себе си полагането на усилия да осъзнаем, да приемем, да осмислим собственото си негативно мислене, отново създават усещане за дискомфорт и неудоволствие, което още повече засилва негативния ореол дори на конструктивната, позитивна страна на негативното мислене. Какво визирам под негативно мислене? Там слагам сериозното премислене, здравословната критичност, обективната реалност, страховете, гнева, тревогата, която се случва, скръбта, която може да се преживее. Другите възможности ще ги спомена малко по-късно. Тези 4 са основните, които са изключително конструктивни в някои от своите измерения. Вече ви казах, че когато сме в негативния, истинския негативен регистър на негативното мислене, тогава единственото, което се случва, е да стоим в вихъра на негативната мисъл, без да поемаме волево осъзнаване върху нея, без да я осмисляме, без да си позволяваме да стигнем до това, което лежи под нея. Единственото, което в този случай получаваме, е да поддържаме негативната емоция, която го е породила. Тоест, в този случай, като на развалена плоча, мисленето ни върти едни и същи негативни представи, само и единствено, за да задържа негативното емоционално преживяване и липсата, която стои отдолу, породили го. Сега ще мина към конкретни видове негативно мислене, които, както казах, в определено количество и когато са качествени, носят ползи. Когато обаче количеството стане прекалено много, с намалено качество, те стават деструктивни. Това, което повечето хора най-често срещат, това, което повечето хора най-често избягват. По абсолютно същата линия бих искала да кажа малко и за позитивното мислене. Когато позитивното мислене бива прекалено дълго задържано във времето, без качествено и съдържателно да лежи на обективни факти, на предприети действия, на реализиран опит, то също може да бъде деструктивно и дори вредно по линията на наивитет, по линията на, как да го кажа по-меко, по линията на вече болестотворната форма на мисленето, където говорим на налудности, там където съдържанието на мисленето е изпълнено с фантазии, с блянове, с мечти, които се приемат за факти, без да имат никаква подкрепа или доказателство от реалността. От друга страна, позитивното мислене, когато седи като фар напред, но е подплатено с факти, с действия, с реалност, то тогава то може да стане надежда, обнадежденост и да носи мотивация и сили да вървим напред. Тоест, последното послание, преди да минем към конкретните типове негативно мислене, това, което мога да кажа, е, че е необходимо да има привиден баланс, т.е. едното малко повече, друг път да се сменят, но винаги да има връзка между позитивното и негативното. Една, да кажем, златна среда,
която винаги е обърната към реалността, към същинските действия и към фактите, които могат да го докажат. И, разбира се, както казах, действията, за да могат да превърнат мисълта в реалност. Към този момент само ще помоля да спрете микрофона, Димитър, добре дошъл. Бихте ли ми казали към този момент това, което чухте, интересно ли е? Може да вдигнете палче, може да напишете да или да сложите плюсче, както прецените, че е по-приятно за вас. А беше ли ви полезно да го чуете? Добре, благодаря за реакциите. И последният въпрос, преди да продължим нататък. Успяхте ли да се припознаете някъде и бихте ли искали да разберете още малко по тази част? Добре, страхотно не сте се припознали, много се радвам. Изразявам най-така автентичната си радостна емоция, дори по-детински с пляскане. Много хубаво. И продължаваме нататък към вече конкретните типове негативно мислене. Реалистичните типове негативно мислене можем да наречем и теоретично се наричат когнитивни изкривявания. Тоест това ще речем сякаш пред мисълта има поставено някакво цветно стъкло. Нещо, което я поема в определена посока и я води, изкривява я, причупва я, както пред криво огледало. Всеки, предполагам, в някакъв момент някъде е виждал кривото огледало и идеята за него и знае, че каквото и да застане пред него, то винаги е причупено по някакъв начин. Абсолютно същото правят когнитивните изкривявания. В случая, когато те са устойчиви във времето, случват се прекалено дълго във времето, съдържателно не стигат до качествената част на мисловния процес, т.е. не довеждат решението, не довеждат потребността, която има нужда от задоволяване, тогава те са същински негативни. Те могат да биват. Първия вид е прекаленото премислене или още наречено руминация. Това е, което ви споменах като счупената плоча. В ума непрекъснато се въртят едни и същи тип мисли, едни и същи мисли, едни и същи ситуации, много често неподплатени от реалността, с факти или понякога премислени стари неща от реалността, но винаги причупени и през болезненото, през тъгата, през носталгията, през меланхолията. И т.е. в този случай, както ви казах, единственото, което цели руминацията, е да поддържа емоционалното състояние, която я провокира. При нея изхода и конструктивната страна, т.е. защо се задържа толкова много във времето? Защото някъде отдолу същността търси отговор, търси осъзнаване какво провокира тези усещания, тези преживявания, които има човека, т.е. коя е незадоволената потребност и непрекъснато връща към съзнанието шанса да намери отговора. За съжаление, когато човек се е блокирал и не може да се изведе нататък, т.е. не седи в качествената страна на мисловния процес, а само в количествената, зацикля. И това удържа руминацията във времето. Какво може да е? Каква е позитивната страна от руминацията? Това, че ни дава отново и отново шанс да намерим отговора. И всъщност разрешаването и освобождаването от нея става, когато си зададем въпроса: а кое решение търси в момента? А кой отговор ми трябва в момента? А коя моя потребност не е задоволена в момента? Когато намерим решението,
емоцията ще се облегчи, а руминацията ще отпадне и мисълта отново ще се върне към обективната си, обърната към реалност, факти и доказателства насока. Вторият вид негативно мислене, което много често се случва, това е катастрофизацията. Катастрофизацията, облечена в по-описателни думи, означава, че във всеки един момент човек очаква катастрофа да се случи или предвижда само и единствено най-лошите възможни варианти. Много често тя е свързана с страх или в по-неясните форми с тревога, там когато не може да се нарече точния страх. Също може да бъде свързана и да се прояви при депресивни състояния или при скръбни състояния, при преживяване на скръб. Когато отново само количествено задържим катастрофизацията, тя ще поддържа негативното страхово преживяване и страховите емоции. Когато обаче съдържателно се обърнем към нея, нейната позитивна функция е, че всъщност тя ни дава възможност да осъзнаем къде в реалността има потенциални заплахи. Съответно, да преценим кои са по силите ни да се справим, кои и как можем да избегнем и да направим план. И докато не поведем мисленето си в тази качествена посока, повярвайте ми, не винаги ще бъде приятно, затова все още седим в негативния регистър и ползите от негативното мислене, ние ще имаме оръжие как да се изправим и справим със страха. И докато не стигнем до там, количествено катастрофизацията ще се връща отново и отново и отново, защото тя носи съобщение, което отказваме да приемем на някакво ниво. Друга форма на негативното мислене или друг тип когнитивно изкривяване е тунелното мислене. Какво би означавало това? Тунелното мислене е тип мислене, което изключва абсолютно всички факти и доказателства от реалността, които противоречат на нашите убеждения и вярвания. Тоест, сякаш с телескоп съзнанието и мисловният процес се насочва само единствено към ситуации и факти от реалността, които ще потвърдят убеждението, което човек има. Независимо дали е то позитивно или негативно. И в двата варианта обективната реалност не бива отчетена и човек само и единствено се задържа в определено емоционално състояние. Така, каква е ползата от тунелното мислене? Тук ползата може да бъде, ако човек е много фокусиран към намиране на определени доказателства, т.е. някаква работа има да се свърши, тунелното мислене, фокуса, който даде, би могъл да донесе много ползи, но винаги част от решенията ще обягват. Т.е. при тунелното мислене ползите са по-малко, отколкото при останалите. Каква му е функцията само по себе си? Да защити статуквото или убеждението на човека за това какъв е, какво му се случва, какво преживява и най-дълбокото функционално насочване на тунелното мислене е да предпази мисловният апарат на понятия, представи, мечти и съждения, идеи за света, убеждения, такива каквито са, т.е. да ги защити от промяна и необходимостта от премисляне или девалидизиране, т.е. отричане от фактите в реалността. Много често това се случва, тунелно мислене се използва и се случва при крайно позитивното мислене, убеждение, там когато абсолютно всичко негативно, рационално, фактологично бива отричано, само единствено за да се задържи фантазията, мечтата, надеждата и усещането за позитив или вярванията, убежденията за това,
какви сме ние, какво искаме да ни се случи, без да регистрираме реалността. За съжаление, много често, рано или късно, точно този тип балон се пука и пораженията могат да бъдат много тежки. Вече ви казах за крайните болесни формати на мисловния процес. Те също могат да бъдат много видове. Друг вариант на когнитивно изкривяване е черно-бялото мислене или мисленето или. Или това, или това. Два крайни варианта, без никакви други алтернативи между тях. Само по себе си, то в крайните си варианти е много ограничаващо, защото в представите на човека, в света на човека има само два варианта, две решения, две възможности, две опции. И всичко останало бива изключено. Всички са или добри, или лоши. Или умни, или глупави. Нали, тези крайности. Това е негативната страна. Позитивната страна, всъщност, тя е и развитие сама по себе си, или двете основни категории са първото нещо, на което ни учат, и това е първото стъпало, което когнитивният апарат прави, и когато е готов и може да го прави, се говори вече за случващо се когнитивно развитие, т.е. не само натрупване на факти, а възможност да се борави с информацията. Малките деца знаят, ги учат или е куче, или е коте. Или още по-обидно, или е животно, или е растение. Т.е. тези големи крайности. Или е бяло, или е черно, или синьо, или червено. Това в основата си е здраво изначално, но колкото повече влизаме с възрастта напред, с когнитивното развитие напред, толкова повече хората, категориите стават много на брой, има субкатегории, има припокриващи си, но с финни различия, т.е. имаме абсолютно пълния спектър 360 градуса от възможности, които на А и Б, или едното, или другото. Друг вариант и още по-задълбочена форма на или мисленето е идеализацията или демонизацията. Идеализацията ще рече, че е най-добрият човек, най-хубавият човек, най-хубавата ситуация, най-хубавото нещо. Т.е. идеал. Демонизацията е най-лошият човек, най-ужасният човек, най-лошото нещо, най-щупеното нещо, т.е. всичките възможни негативи, без обаче да се стигне до реалната същинска част, че всяко нещо си има и позитив, и негатив. Има си силни страни, има си негативни страни и между тях има възможности за развитие и изграждане. Това е специфичното на демонизацията и идеализацията. Предимно се приписва при хора. Много често идеализацията върви с завишеното позитивно мислене, с влюбването и други от този тип емоции, когато нещо ни се случва и то е много близо до нашите мечти или напомня за нашите мечти, за нашите надежди, дава илюзорното усещане, че те могат да се сбъднат, тогава се задейства много силна идеализация, ако човек не е успял да се овладява и да се разгръща натам. Защо и двете са хубави? В малка доза и в качествено измерение, защото ни помагат да видим пълните страни на една ситуация. Важното е количествено да са в малки размери, съдържателно да са качествено осмислени. Така, още едно много типично когнитивно изкривяване е емоционалното обуславяне. Това ще рече, че моята емоция, това, което чувствам, аз приемам като доказателство и факт. Тоест, щом аз се чувствам така, независимо, че в реалността няма доказателства, това за мен е истина. Тук е много специфично да се намери позитива. Позитива е, че в малка степен то може да ни поведе и да ни задейства да се движим напред, т.е. отново да задвижи надеждите, мотивацията и вярата в възможностите, в обаче разширения си вариант по количество с
намалено качество, рисковете да залитнем в болестотворната страна на мисловните процеси става много голяма, тъй като емоциите сами по себе си физиологично са измерими, но те са само и единствено персонални. Както мислите са хипотези, така емоциите са само и единствено лични вътрешни преживявания. Те са валидни, но са валидни само и единствено вътрешно за нас. Тоест, те биха могли да имат някакво изражение в външната реалност, в физическия свят, тогава, когато предприемем действия, които споменах в момента, като тунелно мислене, черно-бяло мислене, емоционалното обуславяне и премисленето, руминацията са много типични за състоянията, които са така наречени от негативния емоционален регистър, т.е. тук говорим за скръб, загуба, за страх, тревога и депресия. Понякога може да влезе и гневната емоция, гнева в тази група. Много често те се комбинират една с друга, просто за да се поддържат. Много типичен пример е, когато имаме депресивно състояние или завишено негативно емоционално състояние, ние демонизираме себе си и способностите си, влизаме в тунелно мислене по посока да си го докажем. Черно и бяло, няма други варианти на това, което ни минава през главата, не можем да го премислим. Когато емоционалното обуславяне също се включи, т.е. щом се чувствам така, значи аз наистина съм такъв. През тунелното отричаме абсолютно всичките си постижения, възможности, силни страни, а катастрофизацията, разбира се, чертае най-трудните и тежки възможни сценарии. Т.е. тук човек, ако стои само в количественото измерение на тези типове негативно мислене, единственото, което ще направи, ще потъне. А каква е ползата от тях? Всяко едно идва да даде своите дарове, както казахме. Виж вариантите, допусни възможностите, намери решението, което ти е нужно, усети как точно се чувстваш, разбери какво те кара така да се чувстваш и осъзнай коя е потребността, която те е довела до това усещане, емоционално състояние. Има още няколко типове когнитивно изкривяване или негативно мислене. Само преди да продължим нататък, кажете ми към момента, има ли въпроси? Добре. А беше ли ви полезно? Успяхте ли да се сетите за някой ваш близък, познат, който проявява негативно мислене? Добре, не се сещате за познат. А хващали ли сте се някога при вас да се появява някой тип негативното мислене? В негативното му проявление. Окей. Информацията, която ви и знанието, което ви споделих до момента, дойде ли в повече? В смисъл, нужно ли е повече време, за да го премислите? Добре, да разбирам ли, че сте готови да продължим към другите няколко типа когнитивни изкривявания? Добре, тогава продължаваме нататък. Другите възможности, които се случват като негативно мислене и в позитивния, и в негативният му регистър, биват персонализацията. Персонализацията се случва тогава, когато
каквото и да се случи, отнасяме към себе си. Някой казал нещо, ние отнасяме към себе си. Някой недоволен от нещо, ние го отнасяме към наши действия. Тоест, приписваме на себе си отговорност или задължение, или пък се виждаме като източник на това, което се случва навън, или пък сме прекалено много под вниманието на външния свят. Какво е негативното? Най-често това изгражда нереалистично усещане за несправяне, за негативно отношение към личността, тогава когато е не в съдържателната си страна, а просто седи като количествено измерение. Количествено измерение случва се често, без да се замислим какво стои отзад. Другата негативна страна е, че ако е в позитивния регистър, е възможно да се приемем като прекалено значими, като прекалено важни, дори да изградим някаква грандиозна представа за себе си, или пък някаква представа за себе си като свръхзначими и свръхважни, което само по себе си отива в болестотворния регистър, така ще го кажа, на налудните идеи. Позитивното в този случай на персонализацията е, че когато към себе си прилепяме ситуации, чути думи, погледи или каквото там обръщаме като отнесено към нас, на заден план, зад всяка дума стои нещо, което сме преживяли и иска то да бъде премислено, да бъде зачетено и да бъде освободено. Това е в съдържателния вариант. Т.е. когато чуя нещо, се премисля, това наистина ли е за мен, щом го чувам като толкова значимо, какво на мен ми се е случило, каква стара ситуация назад има в моя живот, където са се чули подобни думи. Как това ме е накарало да се чувствам, да си лично собственото си насъзнатото, старо, потиснато или отречено преживяване, персонализацията ще се успокои, защото той ще изгради отново собствената си цялост и опит, независимо дали той е позитивен или лош. Най-често персонализацията се случва тогава, когато има стари преживявания, стари емоции, които са отречени, потиснати, отхвърлени. Но има нещо значимо в тях за личността и за нейното извитие и за развитие, извинявайте, и израстване. Следващата възможна да кажем възможен тип когнитивно изкривяване е скачането в заключения. Какво ще рече това? От един факт правим голямото заключение. От една ситуация извеждаме големия извод. Какво ще случи? Какъв е варианта? Видяла съм, примерно, на улицата една кола, която кара много бързо. Извода е, някъде ще има катастрофа. Нали? Това е в комбинация с катастрофизацията. Дали това ще е така? Между двете събития има много други фактори и действия и ситуации, които имат да се разгърнат. Това е скачането в заключение. Каква е ползата от него? Когато то се случва в моментите, в които човек непрекъснато прави рутинна или наподобяваща дейност, може бързо да намира решение до някъде. Т.е. може да пропусне стъпки в плануването и оттам насетне да почне да разгръща. И винаги може да има едно на ум, още какво мога да добавя, за да облегча. Т.е. не ми се налага да мисля А, Б, С, Д, а мога да видя между А и Д, просто има ли още нещо, което може да добавя и да мисля от Д нататък. Това е позитивното при скачането на заключения.
В заключение, извинявайте, ако го гледаме в позитивната му страна, това са той ми се усмихна, може би ме харесва и влюбен в него. Много типично за жените. Скачане в заключения. Или пък днеска имах някакъв малък успех, намерих там 50 стотинки или 1 левче на улицата. Това е знак и ще имам голяма печалба. Трябва да пусна тото. Нали? Много типична ситуация. Да, бих казала дори фрази, които се срещат в нашия етнос и народопсихология. Разбира се, няма гаранция за печалбата от тото, няма гаранция, че това, че сме намерили монета, оттам насетне ще се случват хубави неща. Със сигурност се дига по позитивна емоция за някакъв период от време. Подобна на скачането в заключение е свръхгенерализацията или генерализацията. Тя по принцип се проявява в качеството си на когато един път сме преживяли нещо, когато един път се случва една ситуация, под разбиране се разбира, че винаги ще се случва така. Тоест, един път не съм се справила с нещо, винаги ще се провалям. В позитивната страна, един път съм се справила, винаги ще се справям. Тоест, не зачитаме малките стъпки, които са нужни и малките действия, малките разнообразия, фините нюанси в ситуациите. Опасна е и в позитивното, и в негативното си проявление. Ползите от нея могат да бъдат тогава, когато отново сме изпълнявали някаква дейност, учили сме нещо еднотипно, извършваме нещо рутинно и имаме много набран опит, знания, които са в предсъзнаваното, т.е. не са напълно несъзнавани, изтласкани и недостъпни, а не са изкристализирали, айде така да кажем, не са облечени в думи, не са напълно анализирани и формирани. Тогава имаме бързото стигне, тази идея как ми дойде, това как се сетих, интуицията ми се обади, тя никога не ме лъже, е всъщност тук на несъзнателно ниво, когато е подкрепено с много опит, с много практика, с много знания, които не са напълно съзнателно осмислени, се получава скачане в заключение. Най-често това наричаме интуиция. Това е научното обяснение за интуицията. Друга категория или друга група когнитивни изкривявания ще засегна след минутка. Само искам да попитам за тази група. Беше ли ви интересно да чуете? Много. Не знам дали ме чувате добре. Чувам те, да. Много ме. Супер добре. Даже Крем Миланова сега виждам, че тя 100% може да потвърди, че имаме наблюдение точно с това. Радиш пак дигна ръка и аз не съм образително, се включих, извинявай. Но наистина аз имам и от отрицателната гледна точка, и от положителната гледна точка. Една среща, от която винаги се шегувахме Кремито, ще окей, Креми. Значи черната хроника, скача на заключение, но и аз всъщност си дадох сметката, защо толкова и за подигравам, защото аз съм пък в положител. Така че много добре ми описа, благодаря ви, Костика. Имам научно обяснение, защо ме дразни имуната черна хроника. Ти пък си от другата страна на монетата. Да. Добре, много благодаря, Петя. Радост, искаш ли да се включиш преди да продължим? Включи си микрофона. Да, аз исках да попитам дали може отново да обясните за интуицията, точно последното, което обяснявахте, защото на моменти просто леко прекъсва и не можах много да го разбера. И задавам този въпрос с идеята, че в момента е много модерно всеки да говори за манифестации и така наречените affirmations и lucky girl syndrome и всичко, за което се сетим. И
На мен ми е много важно да разбера последната част, която говорихте за интуицията, защото колкото странно да прозвучи, всичко, което аз си помислих в негативен спектър, което ще засегне мен и хората около мен, се случи. И беше много странно. Добре. Относно споменатите течения, ще те оставя сама да направиш изводите си, вече разполагайки с това научно обосновано знание. Това, което мога да ти кажа е, че когато се поддадеш на някое от тези когнитивни изкривявания, останеш само в количественото измерение, без да се допуснеш до преживяването на съдържателната му част, която винаги е дума, която говори за автоматични мисли, но да кажем много често няма да е от най-леките, понеже човек има да се обърне и да премисли възможности, които не е толкова приятно да си признаеш, не е толкова носещо радост да допуснеш до съзнанието си. Тоест малко по-зряло. А много често зрялото не винаги е сладко или позитивно или приятно и не винаги реалността е толкова хубава, колкото ни се иска да бъдем в мечтите и в плановете ни. Или се налага да работим, да правим действия, за да стигнем до там. Та когато останеш в количественото измерение на някои от негативните когнитивни изкривявания, независимо дали те ще работят в позитивна или в негативна посока, много често тогава не си даваш реална сметка какво правиш. И го действаш малко на автопилот, защото те количествено толкова много се въртят в ума ти, че в един момент просто пак става тунелното мислене, само че то е по посока на аз съм толкова ангажиран с мисленето си и това, което ми се случва в главата или в емоционалния свят, че не обръщам абсолютно никакво внимание на действията си, на влиянието на моите действия, т.е. това, което правя, какви въздействия има в света навън, какви въздействия има на хората около мен. И много често, понякога, като обективен наблюдател за другите, можеш да усетиш или да видиш те какво правят по абсолютно същата причина, че те са затворени тунелно в собствения си ум и не регистрират действията си. Както това може на теб да ти се случи, т.е. външният човек към теб може да бъде по-обективен наблюдател, ти може да си по-обективен наблюдател към външния човек, който е затворен в ума си. Т.е. и в двата случая, независимо дали е при теб или при другите, при мен или при някой друг, когато сме затворени в главата си, в мислите си, в усещанията си, връзката с обективната реалност, с фактите, с действителността, с осъзнаването, осмисленето, наблюдението на нашите действия и поведение, думите са речево поведение, хайде така да го кажем, не обръщаме внимание какво те носят в реалността като последствие и като реакции. Така мога да го обясня относно това, което ме попита за негативните неща, които са се случили наоколо. За интуицията пак ще го кажа. Интуицията сама по себе си е досег, но не през волевото мислене, извикване на знание и осмисляне на решения, а по този канал или на, то не е на автоматичното, а е на несъзнатото. Когато една идея, ако си представиш така, да кажем, през аналитичната или динамичната психологична парадигма, нивата на съзнанието са несъзнавано, напълно далече от нашето будно съзнание. Това е всички ни минал опит, всичко, което сме изтласкали, потиснати, отхвърлили, забравили, не искаме да достига до
будното ни съзнание, или просто не ни остава време да го допуснем, защото паметта толкова се е натоварила, че дори дългосрочната памет го е складирала някъде назад в архивите. А краткосрочната, която е работната памет, пък изобщо няма, нали, на този етап достъп до него, ако няма стимулация или пък волеви усилия то да бъде извикано. На другото ниво е предсъзнаваното, т.е. тук е материал, който от несъзнаваното е повикан или поискан, или пък сам се активирал поради стимулация от външния свят и е в това съзнание. Усеща се, но не можем да го достигнем. Идва съзнанието, това е будната част, с която ние съществуваме през повечето време, която наричаме себе си, селф, личност и така нататък, с характеристиките, които носим. И отгоре свръхсъзнаваното, да кажем, това е абстрактния реал, където са идеите, вдъхновението, мечтите, бъдещето и така да кажем, динамичните, особено по-абстрактно ориентираните, допускат и висши селения и други. Така, няма да изпадам в подробности, но да кажем, че стълбицата на съзнанието е дълга. Когато сме натрупали много знание от преживявания, от опитности, от съзнателно правени усилия, като упражнения, като анализи, като търсения. Много пъти сме чели една информация под различни варианти. Много пъти имаме еднотипна дейност, правиме едни и същи, изпълняваме едни и същи функции, една и съща сфера на занимания, на активности. Имаме еднотипно поведение или хора около нас имат еднотипно поведение, но не сме го мислили съзнателно, не сме седнали да си кажем, Иван, в ситуации, в които има някакво напрежение, той се свива в себе си, защото се чувства по-тревожен, това го кара по някакъв начин да си спомня неприятни за него неща и в тези моменти той като се свие, се опитва да се прави, че го няма, а ако някой го попита нещо, той такъв се стряска и гласът му е свит и много тих, трудно му е да говори. Нали? Това е когато осъзнато си наблюдавал някой. Обаче, ако не си направил труда да изкараш цялата поведенческа верига с всичките и причинно-следствени връзки и с всичките ситуационни обусловености, ще си кажеш, нещо му се случва на Иван, след малко неговия глас ще трепери и то няма да може да отговори на събранието, примерно. Тук се казва, заработи ми интуицията. Тоест, интуицията е от всичкото това, което имаме като натрупан, но несъзнателно преработен, анализиран, систематизиран, изкристализирал в знание опит и информация и знания, които не са изкристализирали, но правим заключение на база него. Това се нарича интуиция. Другия вариант, който може да се нарече още интуиция, е когато нещо от много дълбоко, от назад, от несъзнаваното, което сме изтласкали, искаме да забравим, искаме да се правим, че не ни се е случило, да го отречем, да го отхвърлим, да го потиснем, но по някаква причина в реалността ни се случва подобна ситуация, веднага може да удари лампичка, ето това ще стане. По простата причина, че някога подобно ти се е случвало, но не искаш да го помниш. Много често това се нарича интуиция. Нали? Научно обосновано понятие за интуиция. Надявам се този път да бях достатъчно ясна. Добре ли беше? Да, беше чудесно, благодаря. Пак заповядай. Имате ли още въпроси към тази група от когнитивни изкривявания или негативно мислене? То не е напълно негативно, аз не бих казала, че има напълно негативно мислене. Ако стоим в съдържателната част на мисленето. Той има определени функции и има целта да донесе нещо на нас, което ни е нужно в този момент, дори да не осъзнаваме, че е така.
Добре, минаваме към последните няколко типа когнитивни изкривявания. Те са по-условни, т.е. играят ролята на някакъв тип правила. Единият вариант е: ако нещо се направи, тогава ще се случи нещо си. Ако нещо си се случи, тогава еди си какво друго ще дойде. Тоест тези условните мисли от типа на ако нещо. Какъв е полезният вариант на тях? Да премислиме възможности, да премислим вероятности, за да можем да изградим план, система, както говорих по-рано, за справянето с катастрофизацията и овладяването на страха съответно. Негативната страна на нещата е, че може да създаде илюзията за истинна, фактологично обусловена и потвърдена от реалността причинно-следствена връзка, без това да се опира на опит или на реални факти. Тоест тук човек отново скача в илюзорните съдържания или фантазните съдържания и в негативната, и в позитивната страна. Нали? Понякога, ако еди си какво си направя, той ще се върне. Ако еди си какво си направя, ще ме вземат пак на работа. Ако еди си какво си направя, ние ще сме добре. За никой от тези няма гаранция. Нали? Ако са в точно тази вирига. Това е негативната страна, независимо дали са позитивни ако или негативни ако. Много често те са свързани с някаква степен на контрол или с някаква степен на перфекционизъм. Друго когнитивно изкривяване, което може да се свърши с перфекционизма и с много голямо разочарование, както ако това са мислите от типа на трябва. Т.е. това са правила, които ограничават и ограбват възможностите. За да е нещо си, трябва да е нещо друго тогава. Или за да си добър човек, трябва да си много мил, много тих, много хрисим. Така, нали? Или пък за да си вярваш, трябва да си изключително смирен, изключително тих, да не подлагаш нещата под въпрос, да не задаваш въпроси, каквото ти се каже, това да изпълниш, без да зачиташ себе си. Тоест тук риска е, че много често човек може да се обезличи, да забрави себе си и да ограничи собствената си индивидуалност и свобода, което е необходимо да се направи от към 18-та година нататък, т.е. тогава, когато човек създава собствените си правила на живот, тъй като дори законово от този момент носи отговорност за всяко едно свое действие. Абсолютно никой не може да отговаря вместо него. Позитивната страна на трябва изказванията са, когато се изказват към по-малки деца, които се приучават или научават да управляват собственото си поведение. Нали, това е една от стратегиите, една от необходимите, дори да съществуват до определен момент конфигурации, така че децата да могат да направляват своето поведение, за да може то да бъде приемливо за социалният свят, в който живеем, да спазва съответните социални норми и още повече да се научат да овладяват поведението си, така че да бъдат предимно градивни, съзидателни и грижещи се за собственото си съществуване. Както казах, от 18-та година тези трябва по принцип почват да се развенчават. Това е типичното, абсолютно също и за позитивната страна. Какво трябва да направя, за да се случат много хубави неща или други от този род. Още едно. Тези другите три са малко по-специфични, защото вече опират на нравствената или морално-ценностната система, когато тя е изградена. Тоест, едното е постоянно обвиняване на другите, т.е. някой друг е виновен за затрудненията, които се случват на мен. Обикновено ползата при това е, ако има реалистични
факти и доказателства от реалността, да си дадем сметка къде и какво имаме да променим и къде и какво е необходимо да ограничим като отношения или действия, които се случват и се правят спрямо нас. Това е позитивната страна, т.е. отново има съобщение, което има да дойде, но когато се случва прекалено често, тогава говорим за избягване от отговорност за собствените действия, постъпки, мисли и прочие. Много често това може да се случи, когато има много позитивно отношение към нас самите, нашите действия и много негативно към другите, т.е. това е едно последствие от идеализация, демонизация или още черно-бяло мислене, отнесено към хората. Още втората, която е, това е заблудата за промяна. Тоест, какво се приема, че ако аз се държа по определен начин, другите трябва да променят нещо. Или ако аз направя нещо, или просто защото съм аз, нещо някъде навън има да се промени. Каква е ползата? Защо идва такова усещане? Т.е. някъде на несъзнателно ниво не допускаме до съзнанието си, че обстоятелствата, в които живеем или отношенията, които ни се случват, може би не са толкова градивни и поддържащи здравословното съществуване на нас самите. Това е от което се търси и което има да се допусне до съзнанието. От позитивната страна, ако ги погледнем прекалено много, само защото съм аз, света трябва да стане хубав, мечтите ми трябва да се сбъднат, ще дойде светлото бъдеще без нищо да правя, ще дойдат големите успехи, ще дойдат големите постижения, ще дойдат големите резултати, ще дойде голямата любов и просто защото съм аз или защото аз съм направил нещо мъничко, за мен ще потекат страхотни ползи и бъднини прекрасни. Това е крайната форма на позитивното, особено когато тя е предимно количествена, а не съдържателна, не качествена. И последното, така да кажем, тип негативно мислене или когнитивно изкривяване е свръхотговорността. Тоест, това е обратното на обвиняване на другите, каквото и да се случи, е моя отговорност, последствия от моите действия, по магически начин, по някакъв начин аз съм го привикал. Какво има да се доведе тук до съзнанието? Може би част от нас има нуждата да стигне до извода какво в нашето поведение може би е деструктивно, т.е. разрушително към нас самите или към другите. И към реалността такава каквато е. Говориме тук за съдържателната страна. Ако стане само количествено, човек обикновено или ще стигне до педантизъм, или прекалена изпълнителност, което тотално ще доведе до разсипване на самия себе си и другите, вече някои от които споменах, зловредни или пък деструктивни възможности за човека сам по себе си. Със сигурност самооценката му ще бъде или занижена, а ако не стигне към обесценяване на себе си, може да се появи много голямо изразяване на контрол и много твърда убеденост какво точно как трябва да се случи, много живеене по график, защото отговорността е наша и това, което в негативния регистър е, човек няма да си позволи да делегира отговорност, той ще се натрупва все повече и повече неща да прави. Позитивната страна е убеждението, че когато правиш това, си много ден, много успешен, много активен и много ползи ще дойдат. Или от друга страна, че си много силен, много здрав, много стабилен, много подходящ да ти се доверяват,
да защитаваш, да пазиш и още по-надалече, че си единствения, който знае правилния начин. Нали? Това е крайната фаза на контрола. Тук, ако говорим за крайно негативните варианти на този тип позитивиране на количественото измерение при приемане на отговорност, имаме леко, да кажем, натрапливо или обсесивно-компулсивно поведение. Няма да влизам в тези детайли, за това ще се говори в утрешната среща. В заключение на всичко казано до тук, бих искала да кажа, че няма напълно позитивно мислене, няма напълно негативно мислене. Има количествено измерение на мисленето с позитив и негатив, има и съдържателно качествено измерение на мисленето с позитив и негатив. Колкото повече се придържаме в съдържателната, в качествената страна на мисловния процес и в позитивната, и в негативната му посока, толкова повече ние ще можем на едно съзнателно ниво да преживеем каквото имаме да преживеем, да осъзнаем каквото имаме да осъзнаем, да се свържеме с реалността такава каквато е, за да знаем какво точно е необходимо и как нашите действия влияят на тази реалност, така че да се опитаме да я направиме оптимално или достатъчно близка до това, което на нас ни се иска и което е по възможностите ни в момента, тук и сега. Това бих искал да кажа и съответно и позитивното, и негативното мислене, когато останат само на количествено измерение, просто да се вървят, и двете водят до затруднения и биват деструктивни спрямо личността, здравето, реалността, връзките с реалността и отношенията с обкръжението или дори с самата реалност, когато говорим за по-полезотворните насоки. Още нещо, което бих искала да кажа за ползите от негативното, качествено, съдържателно мислене, е, че понякога то може да бъде много добро по посока на това да бъде карта, компас и ориентир. И не напразно тук идваме до момента, в който да, то може да не е леко, може да е емоционално не особено приятно, може да коства сълзи, напрежение, преживяване на трудност, полагане на усилия, но стигаме до така наречената конструктивна страна на мислене, или още повече, едната формулировка е конструктивно мислене, за нея може да говорим малко по-напред в времето, а другата е конструктивна критичност, здравословна критичност. Тоест, каквото и да ни се случи, колкото и хубаво да ни изглежда, колкото и негативно да ни изглежда, когато подходим здравословно критично към него, може да се въведем в процеса на качественото, съдържателното направление на мисловния процес. Това са последните думи, които бих искала да ви кажа за негативно мислене. Дали то наистина е чак толкова негативно, колкото го изкарват и колкото хората се опитват да бягат от него. И последният въпрос, който ще задам риторичен. А от какво всъщност бягаме, когато и си отказваме да получим, когато бягаме от съдържателното, конструктивно, градивно, качествено, негативно мислене? Затварям информационната част и сега бих искала да попитам как ви се стори последната серия от когнитивни изкривявания. Има ли нещо, което ви е интересно от тях? И беше ли ви полезно? Може да вдигнете палче, да напишете в чата. Добре, а има ли въпроси към момента? Има? Добре. Ами заповядайте. Само много благодаря. Прекрасна, както винаги се появи като съобщение. Радост вдигна ръка. Да, сега само ще ви помоля, за да можем да се изслушваме и да влеземе в диалог. Ще помоля, който иска да се включи, да изрази мнение, да зададе въпрос, нека да вдигне ръка и ще го поканя, тъй като Радост беше първа. Ще кажа: Радост, заповядай.
Благодаря. Аз имам един въпрос за нещо, което казахте още в самото начало, но не знам дали няма по някакъв начин да се отклоним от основната идея, която разказахте днес. За тази част, която споменахте, че негативните мисли могат да доведат до депресия и тревожност. Да, когато останат само на количествено ниво, т.е. се задържат прекалено дълго във времето, без обаче да се допусне осъзнаването на емоцията и на намирането на необходимото решение или осъзнаване да бъде допуснато и също така осъзнаване и на потребността, която седи отдолу. Какво там точно те е? Моят въпрос е всъщност точно тези състояния на депресия и тревожност от една страна не са ли по-скоро полезни? Четох една книга, в която завършва с 10 statements. Неща, които не са точно препоръки, а нещо като изводи. И първият от тях гласи: ти си човек, който оцелява и смисълът на човека не е да търси здраве и щастие, а да оцелява. И депресивните състояния и състоянията на тревожност всъщност са полезни и за да излезнеш от тях трябва по някакъв начин да се мотивираш и дори да нямаш мотивация, да си постоянно в нещо, което правиш и да си наложиш нещо като токсична мотивация, ако мога така да го нарека. И аз за това се зачудих. Всеки казва, че трябва да имаме stable mental health и че всъщност човек е здрав, когато освен физически е здрав и психически, но депресивните състояния и състоянията на тревожност не са ли по-скоро полезни? Много ти благодаря за въпроса. Той е доста широк и подплатен както с самата си съдържателна част на въпрос, така и с някакво теоретично знание. Абсолютно подкрепям идеята и всъщност тук има да се направи разлика между депресивното състояние, здравословният депресивитет и депресията вече като болестотворно състояние. Тоест, за да говорим за депресия, има определен набор от диагностични критерии, които трябва да се изпълнят. Единият от тях, няма да влизам в другите детайли, е това състояние да се задържа повече от 6 месеца. Т.е. ако няма задържане от 6 месеца, не говорим за болестотворно състояние на депресия. Другата страна, и затова много ти благодаря за въпроса, е, че всъщност тук точно стигаме до негативно мислене и неговите здравословни ползи и всъщност как то може дори да доведе до здраве. Защо не искам да стигам до крайности до оцеляването? Да, на едно примитивно еволюционно ниво върши работа и за това, но бих искала да го насоча повече в другата посока. Психоложката е Мелани Клайн, тя е психоаналитично-динамично ориентирана. Мисля, че е майката на обектните отношения, на тази парадигма. Тя говори за здравословния и естествен депресивитет, т.е. това е времето, в което ние след определено набиране на опит, на преживявания, на активност, в която не сме премисляли много, но сме действали, се спираме и обръщаме назад да направим равносметка. Какво сме направили, какво сме преживяли, какво ни се е случило, какво е било полезно, какво не е било полезно, какво сме си причинили, какво сме причинили на някой друг, докъде сме се докарали, докъде сме стигнали, какво сме пропуснали. Тоест този тип осмисляне и равносметка определено не винаги е сладък, не винаги е приятен, много често е съпроводен с сълзи, с съжаление, с самообвинение, с понякога и обезценяване на себе си, зависи как се завърти и какъв е когнитивният апарат, но основната му функция е да осмисли жизнения опит,
да изведе необходимите изводи, които да се използват към бъдещето, към новите неща, които да има да се направят и на база на тях да се стъпне и да се прави съзнателната промяна, както на мисловния апарат, така и на поведението. Съответно пък и да се изградят нови стратегии, да кажем за емоционална регулация, за да се подобрява емоционалното преживяване и състояние. Това е, за което ви говорих през цялото време, нали, най-така теоретично може да го наречем здравословен депресивитет, който е в рамките на седмица, месец, два, нали, до някъде, но не е, когато почне да се задържа повече от 5 месеца, от 6 месеца, означава, че мисленето е отишло в своето количествено. Измерението е само се повтарят факти, но не се стига до съдържателното, качествено измерение на негативното мислене, за да се стигне до изводите, до осъзнаванията, до потребностите, които не са задоволени, до новите осъзнавания, новите изводи, новите потребни и дори нужни обновявания, както на идеята за нас, за представата за нас, за другите, за света, за собственото поведение, за бъдещето, за живота като цяло и философиите и обясненията, с които живеем. И правилата, по които вярваме, че живота се случва. Това е типичното преживяване. Обикновено има някаква степен на депресивитет. И то затова се казва депресивитет, депресивно настроение и депресия. Това са 3 стъпала, които има да се изкачат. Колкото повече седим в съдържателното, качествено поле и маниер на мисловния процес, негативен, толкова по-полезно ще бъде за нас. Затова казвам, че негативно мислене, ако тотално се блокира и се отрече, може да се ограбим изключително много. Тъй като най-простото нещо, което може да кажем, не осмисляме собствения си опит, поведение, действия, думи и не осъзнаваме това какво влияние има върху нас, върху другите, още повече не осъзнаваме собствените си емоционални преживявания, връзката с тях и собствените си потребности. Имаш ли още нещо, което ти е нужно, за да ти отговоря на въпроса? Не, беше напълно изчерпателно от към естеството на моя въпрос, но имам един друг въпрос. Дали записах си за Мелани Клайн. Има ли конкретна книга, в която да прочета, ако има къде са описани разликата между депресия, депресивно състояние и депресивитет? Точно така структурирани не мога да се сетя на прима виста. За двете, Мелани Клайн говори за 2 изначални позиции. Едната е депресивната, в която осмисляме опита, другата е психотична. Не искам да използвам точно думата, защото психотично по принцип е термин от тежката психиатрия, когато говорим за наистина болестотворни процеси, но така, мисля, че точно това и беше термина, но нейната идея беше, че в моментите, в които ние активно действаме и създаваме опит, сме в някаква степен на здравословна психотичност, просто защото не обмисляме толкова много, а сме завладяни от собствените си представи, цели и как в нашия ум се случват нещата. Т.е. предимно действаме в реалността, но водени от подбудите, представите, които имаме в главата си, които не винаги лежат на обективни факти и доказателства. Въпреки това могат да бъдат много голям мотиватор да се постигнат успехи. Нали? Това е нейната теория, е много специфична. И тя е една глава, само книгата си казва завист и благодарност или нещо от този род беше. Трудно се чете, защото използва много специфичен език, дори и в българския превод. Това бих ти казала. А другото радост, което бих ти казала на теб, ако имаш толкова дълбоки интереси, просто запиши да учиш психология. Развий се, разгърни качествата си, ако ти харесва в някой ден, може да започнеш да подкрепиш хора, ако не, поне за себе си ще се обогатиш много.
тъй като много от търсенията, позволявам си малко да изляза, нали, от въпросите, които си ми задавал във времето, от въпросите, които задаваш тук, позволявам си да кажа, че имаш много силен порив към личностово израстване и развитие, имаш въпроси, които търсиш, най-вероятно промени, които на този етап не ти се иска да допуснеш и израстване ти се случва. Търсиш нещо, което да те доведе към някаква степен на малко по-голяма зрялост и израстване, което е много типично, особено за да кажем, будните хора. Това бих казала. А ти какво ще направиш със себе си? Ще бъде твое решение, защото живота вече е единствено твоя отговорност. Дори и пред закона. Не забравяйте. След 18 всеки носи отговорност само единствено той за неговите или нейните действия. Има ли други въпроси, коментари, мнения? Сега е времето, в което е отворена дискусията, преди да приключим със срещата. Добре, няма към момента. В чата ви пускам линк към Viber пространството ми, който не е част от него. Може да се включи при желание. Вътре ще научавате първи за това какви инициативи поемам, като безплатни консултативни срещи, като този тип информационни срещи, някакви програми, обучения, които планирам да водя, възможности за лични консултации и не на последно място. Всъщност това е защитено пространство, в което всеки, който има нужда, може да се заяви, да си зададе въпросите и в същото време да намери и вече споделени ресурси за справяне. Като моята тясна специализация са негативните преживявания от типа на загуба, смърт, развод, житейски кризи, житейски промени, съответно състояние от негативния емоционален характер, като депресия, тревога, тревожност, страх, паника, паникатаки и гняв. Това е, което мога да споделя на Прима Виста, и другото, което за първи път казвам пред вас, като участници в срещата, е, че възнамерявам един път в месеца, всеки месец, да има една информационна среща, която ще е напълно безвъзмезна, и една групова консултативна среща, която също ще бъде напълно безвъзмезна. Затова при желание включвайте се, споделяйте, канете приятели, познати и всеки, за когото смятате, че би било от полза и би му било потребно и нужно. Така. Още един път питам, има ли въпроси към този момент относно темата за негативното и негативното мислене? Добре. Както винаги, и тези, които ме познават и вече са били част от нашите срещи информационни тук, задавам последния въпрос. А какво ще си вземете от срещата? Ако искате, се включете на микрофон и го споделете, ако искате, споделете и в чата. Ами, само да кажа, радост да ти вдигаш ръка с не. Много благодаря, беше ми много така на детски рождения с слушалките, трудна работа, но мисля, че бих се взела, че всъщност негативното мислене всъщност не е чак толкова, как да кажа, много, всъщност е някакъв много голям страх, който е облечен в думи. И може би наистина е хубаво поне да давам пространство на хората да си изразяват този страх, пък може би рано или късно ще намерят си да се срещнат срещу, да се изправят срещу него. И така да е, всъщност не било чак толкова лошо нещо. Да, и да,
Това. Много ти благодаря. Даже аз бих добавила, че е леко анатемосано към днешна дата и тенденциите, които се случват. Благодаря ти, Петя. И аз много благодаря. Кой друг би искал да сподели? За тези, които сте на живо в лайвстрима във Facebook, благодаря ви, че участвахте като слушатели. Има секция въпроси. Ако имате въпрос, може да го изразите там или може с реакция да изразите отношението си към това, което чухте, което е било полезно за вас и дали изобщо е било полезно. Ще се радвам да получа някаква реакция, да разбера дали за вас е било полезно. Останалите, които сме в Zoom, искате ли да споделите вие какво ще си вземете? Добре, в този случай изключително много ви благодаря за отделеното време и внимание и за доверието да се включите. Моето мото е да знаеш повече, може да помогне. При необходимост добре дошли сте за насока, подкрепа и да бъда полезна с каквото е по знанията и квалификацията ми. Още един път благодаря ви. Нека върнем и да допуснем ползите от негативно съдържателно мислене. Спокойна вечер и до нови срещи! Хубава вечер! Хубава вечер! Довиждане!